Готови ли сте? Да. Изправени сме за пореден път пред абсолютен саботаж на прокуратурата на Република България под ръководството на господин Гешев. От това, което чухме от изявлението на прокуратурата, укриват се документи за искане за повдигане на обвинение, с които лесно можем да се снабдим. Прикрива се и се игнорират сведения, получени от изнудваното лице, само и само да не се извърши разследване по закон. Сведения, които са всеобщо известни и вече са достояние и на Европейската прокуратура. Отричат се законови правомощия на разследващите органи и се спъва дейността на всеки, който се опитва да работи срещу корупцията в страната ни. В България независима прокуратура няма. Прокуратурата за пореден път се държи като адвокат, когато става въпрос за хора обвинени в корупция. Сега искам да дам детайли по това, което се случи на господин Рашков. Заповядайте. Здравейте. Чухме късно днес становището на прокуратурата. Прокуратурата прави изводи за изхода от производство, на което току-що е поставено началото. Производство, по което не е имало време да се съберат доказателства, защото е провеждана проверка в случая, т.е. проверка, която има за цел да се съберат евентуално достатъчно данни, за да може да се реши да се образува или да не се образува досъдебно производство. По тази проверка са събрани сведения, включително и от намиращия се в Дубай Васил Крумов Башков, саморъчно подписани от него. Никой не твърди, че тези сведения имат процесуалното качество на показания на свидетел, защото действието не е извършено по реда в НПК. Това може да стане само след като вече се образува досъдебното производство. На практика вчера е стартирано такова. Вместо прокуратурата да заяви пред вас и пред цялото общество, че тя ще предприеме това действие, тя се постара да обяви на всички, че виждате ли, Министерството на вътрешните работи не е направило нищо, включително не е било компетентно едва ли не да предприеме елементарни проверочни действия. Същевременно, нека припомня някои факти, още преди няколко години Бошков беше публикувал в медиите, пред вас, вие сте наясно с това, факти, които сега бяха предмет на тази проверка от няколко месеца. Прокуратурата по тези факти не се самосезира или най-малкото ние като общество не разбрахме да се самосезира, да започне поне проверка, ако не да образува и досъдебно производство. Правомощие, което тя има. Не както полицейските органи, които имат само една възможност. Да образуват в хипотеза на неотложност. И тъй като Министерството на вътрешните работи вече дълго време няма никакво основание да има доверие на българската прокуратура, обичайно търси възможности за поставяне началото на наказателния процес в хипотези на неотложност. Тъй като изпратени десетки, да не кажа стотици материали, които събират службите на МВР в прокуратурата, потъват в нея, без да е известно и никой от нас не може да разбере каква е тяхната съдба. Не искам да отклонявам темата, само един пример ще дам. Например, още през октомври миналата година ние сме изпратили
огромен обем материали за магистрала Хемус, които са събрани от Главна дирекция Национална полиция и до ден днешен няма никаква реакция от българската прокуратура. По този въпрос, специално за Божков и фактите, които той изнася, че е бил под натиска на Горанов, Борисов и Арнаудова, по този въпрос ние сме събрали определени факти за разлика от прокуратурата, която ни им обръща внимание. Спомнете си, може би, също, че преди доста време прокуратурата оправдаваше своето бездействие с това, че виждате ли, това е била защитна теза на обвиняемия Божков, срещу който има 18 или 19 обвинения. Тоест, според българската прокуратура, ако един български гражданин е обвинен за извършено от него престъпление, той няма никакви други права. Той няма право да бъде пострадал от престъпление, извършено спрямо него, което е пълен абсурд. Искам нещо да кажа по повод това, което чух от говорителката на прокуратурата днес. Изненадах се за пореден път, не само от факта, че те нагласиха техната пресконференция да бъде твърде късно, за да не можем да реагираме. Сега се налага да реагираме и ние твърде късно, за което аз се извинявам. Но там чух откровени лъжи. Нямало проект на постановление, на искане за повдигане на обвинения срещу тримата задържани вчера. Ето ги проектите. И за тримата. Ето ги проектите. Те се съдържат в самата преписка и са изпратени, предадени днес преди обяд на прокуратурата и тя заяви на пресконференцията, че такива проекти, такива искания няма. Защо го прави това? Нека да си отговориме всички ние. Ние сме общество. Дали прокуратурата иска да се разкриват престъпленията в нашата страна, включително тези, които са извършени от високо поставени в близкото минало длъжностни лица или не? Или ги пази вече откакто е назначен Иван Гешев за главен прокурор? Дали прокуратурата упражнява своите конституционни задължения в тази насока или по-скоро търси всякакви възможности, за да избегне да търси отговорност от тези високо поставени лица? И искам да ви дам един директен пример за Горанов, по отношение на който, вие добре знаете, още преди 2 години има един доклад на Агенцията за финансова инспекция, по която има констатация, извод, че по отношение на хазартната комисия има има вреди, които са причинени на хазната, на фиска, в размер на повече от 550 милиона лева. Тъй като министърът на финансите е принципал на тази комисия, се пита в задачата прокуратурата какво е направила в този случай. Потърсила ли е отговорност, образувала ли е производство или не е образувала такова срещу Горанов в качеството му на министър на финансите, защото преди да се снабдиме ние с този доклад, се оказа, че Държавната агенция финансова инспекция е изпратила този одитен доклад още, струва ми се, миналата година. А е известно на всички, че тези доклади на агенцията представляват писмени доказателствени средства и служат директно за доказване в наказателния процес. На практика, в тази преписка, която ние днес сутринта сме депозирали в Софийската градска прокуратура, присъства този доклад на Агенцията за финансова инспекция и ми е много интересно, защо така прокуратурата категорично заяви, че видите ли, в тази преписка, която е изпратила Главната дирекция Национална полиция, липсва ли каквито и да е доказателство. Това е също една поредна лъжа, само и само да се оправдае прокуратурата, че няма доказателства, че полицията не си е свършила работата и така нататък. Как да има доказателства в крайна сметка,
пълноценни, бих казал, обхващащи предмет на доказване на престъпление, когато току-що сме поставили началото на наказателния процес. По какъв начин? Може да има доказателство. По никакъв начин. Така че разследването би трябвало от днес нататък да върви с ускорени темпове, за да могат такива да бъдат събрани. Включително да се положат усилия по реда на закона да бъде разпитан Васил Божков в Дубай по отношение на тази сюжетна линия, ако мога така да се изразя. Дали върху него е оказан натиск от Владислав Горанов, от Борисов и от Севдалина Арнаудова, дали той е бил принуден под заплахата, под угрозата да му се вземе част от бизнеса, практика, на която ние в последните години се нагледахме в нашата страна, и той от този натиск, който е бил оказан върху него, е бил принуден да търси възможности да продаде своя бизнес, включително на чужденци, факти, които се съдържат в тази преписка, които факти предстои да бъдат установени, но разбира се, в хода на едно законосъобразно разследване. От днес нататък. Така че прокуратурата за пореден път направи всичко необходимо, за да смачка труда на една служба на Министерството на вътрешните работи, и може би никога да не можем да изясним от тук нататък дали някой от тези лица е извършил престъпление или не е извършил престъпление. Толкова смога да кажа, но главното, което исках да почитая, беше за тези проекти, които ние днес сме представили на Софийската градска прокуратура. Чухме от говорителя на тази прокуратура, че такива документи в преписката липсват. Или пък, че, например, снимки, които са направени в дома на Арнаудова, били вестници и така нататък, нещо, което също не е много вярно. Също не е много вярно, защото те биха могли тези снимки да имат доказателствена стойност, тъй като са относими към случая Васил Крумов Божков. Така че отнапред никой не може да заявява дали ще има един факт или няма да има доказателствена стойност. Благодаря ви. Още само да добавя, прокуратурата има още един сериозен проблем, че по този казус работи в момента и Европейската прокуратура. И докато обикновено се скриват факти и българската общественост не може да определи дали и как те действат, сега има паралелна европейска структура, на която ние вярваме много повече, която също работи по този казус. Така че ще има много ясна информация на ниво Европейски съюз, как реално те действат, какви заключения взимат и какво са направили. И нещо, което искам ясно да кажа. Факт е, че много хора казват, че България е превзета държава. Ние обаче вярваме, че това няма да бъде така и в бъдеще. Ще продължим да се борим и ще направим всичко, което зависи от нас, България да бъде една свободна, нормална европейска държава. Да, битката няма да е много къса, но битката е започнала и от тук нататък това, което ще се случва, е ще работим с всичките инструменти на Европа, за да можем България да я преместим на следващото ниво. Съжалявам за прокуратурата, че се изложи по толкова очеваден начин тази вечер. Благодаря ви. Които току-що вие показахте, няма входящи номера. Това са копия документите на тези, които са в преписката. Може ли да кажете кои са входящите номера и от колко часа са? Колко часа са изпратени документи? Те полицаите са на втория етаж. Тук биха могли да кажат най-точно. Аз не мога да ви кажа в колко часа полицаите са били в градската прокуратура, но мога да кажа нещо, което е възмутително просто. Че полицаите са стояли пред кабинета на прокурорите
прокурорите не са ги приели, за да обсъдят материалите, които се съдържат в преписката. Значи полицаите, ако са работили няколко месеца да събират сведения в тази връзка, познават много добре какво има вътре и много по-бързо и много по-лесно е могло заедно с прокурорите да обсъдят какво е установено, какво предстои да се установява и така нататък. Прокурорите не са приели оперативните работници и разследващите полицаи за разговор изобщо. Не са искали да се срещнат с тях. Нашата прокуратура очевидно така намира за най-добре да взаимодейства с полицейските органи в Министерство на вътрешните работи, като въобще не кореспондира с тези органи. Което е възмутително, повтарям, за съжаление го казвам това. Така че днес деня е минал на практика в чакане прокуратурата да мине целият ден и да излезе накрая пред вас и да ни сюрпризира всички с своето становище във връзка с образуваното досъдебно производство. Що се касае до обстоятелството, че тримата задържани снощи лица са били разпитани късно вечерта като свидетели, естествено, че не може и няма друга опция за това, тъй като са били представени проектите за привличането им като обвиняеми, прокуратурата не е предприела абсолютно никакво действие в тази посока, дори не е уведомила разследващите полицаи, че тя няма да вземе решение по тези въпроси и след като са изтичали вече часовете, в които задържаните могат да останат в Седмо районно, те са пристъпили към техния разпит. Нещо, което е трябвало да направят. И ако някой от вас пита защо са изчакали, защото те не са знаели, тъй като нямат връзка с прокуратурата, в какво процесуално качество да разпитат тези лица. Те са очаквали от прокуратурата евентуално да им повдигне обвинение. Или поне да каже, че няма да им повдигне обвинение и те да ги разпитат още на обяд, примерно, като свидетели и да ги освободят своевременно. Не да се изчака да минат 24 часа. Това не е задължително в една такава хипотеза. Благодаря ви. Освен предложението за повдигане на обвинение, има ли от ваша страна предложение за взимане на мярка за неотклонение, за задържане? Не ви чувам добре. Освен предложение за повдигане на обвинение, имало ли е от вас и предложение да се вземе мярка за неотклонение до 72 часа с цел да бъдат доведени до съд, за да се иска определяне на мярка от... И то няма и друга. Това е логичното развитие в процеса. Защото днес е петък. Най-логично е да се очаква от прокуратурата и това е практика на прокуратурата, да се вземат 72 часа, докато се отведе лицето пред компетентния съд и да се вземе, или да се разгледа по-скоро въпроса да се вземе мярка постоянна за неотклонение, общо казано. Може ли да уточните защо казвате, че по случай всъщност работят и от Европейската прокуратура? Къде точно са данните за злоупотреба с евросредства? Сега, не искате от мене да знам абсолютно всичко. Ама това във връзка е важно, с става дума за всички разследвания, които се вършат, включително и с десетките, да не кажа стотици случаи, в които така участието, активното участие, бих казал, на европейски прокурори във връзка с разходени европейски средства в различни посоки, в различни случаи в нашата страна. Ние за това сме много доволни от тази възможност, която сега вече имаме. Включително аз съм подписал и правила, по силата на които ние ще изпращаме материали на европейските прокурори тогава, когато делата са от тяхна компетентност. И мога да ви кажа с най-голямо задоволство, че взаимодействието между полицейските органи, разследващи и европейските делегирани прокурори е на изключително високо ниво. Аз лично направих среща с тях. Те имат огромно желание да работят
и съм определил съответен брой от дирекция на полицията, разследващи органи, полицаи, които директно и само да работят по дела на Европейската прокуратура. В този смисъл само ще оценя. Взаимодействието е коренно различно от липсата на взаимодействие между разследващите органи в МВР и Националната прокуратура. Благодаря ви. Времето на управлението на бойкото на